Питката. Имало едно време две инфлуенсърки, живеещи в интимна връзка. Дояла се веднъж на едната питка и казала: "Муци, опечи ми питка." А имала говорен дефект заради хилорона. Искала да каже: "Муци, опечи ми питка." Замесила Муци брашънце от ларви на комари, турнала семена от чия, кориандър, свежи кълнове люцерна и крилца от скакалци. Опекла я. Станала от вкусна по-вкусна. Оставила я на прозорчето да изтине. Постояла питката, постояла, пък като се търкулнала от прозорчето на двора, а от двора на пътя. Търкаляла се питката, търкаляла се, а по пътя срещнала Зайо Байо, Кумчо Вълчо и баба Меца. Понеже изглеждала много апетитно, всички искали да изядат. Който я срещнала, казвал: "Питке, ще те изям." "Не ме яш!" отвръщала всеки път питката. "Песничка ще ти попея." И тъй като някои от съставките й били последен писък на генното инженерство, имала мощен и хубав глас, подобно на финалист в музикален реалити формат. Горските обитатели избухвали в аплодисменти, разтрисали се от силни емоции и забравили за глада и желанието да изядат питката. Вероятно щяла да се търкаля и до ден днешен, ако в крайна сметка не срещнала Кумалиса. "Жива да си, здрава да си, Питке! Колко си хубава, колко си прекрасна!" подмазала се Лицана. Зарадвала се питката на комплимента, приближила се и запяла божествено: "Песничката ти е много хубава. Седни, миличка, на муцунката ми и пак я изпей, но по-силно, за да чуя добре, че не дочувам." Казала Кумалиса и проточила език. Питката се трогнала, че е викът на бис, седнала на муцунката и моментално била излапана. Но тъй като лисицата била на хормонална терапия, а някои от съставките на питката съдържали изключително силни алергени, не закъсняла и реакцията. Избили и на Кумалиса червени петна и се подула като плажна топка. Взела, че издъхнала на горската пътечка, защото тя пък била в недостъпна местност, а от спешна помощ нямали изобщо хеликоптер. Затова събирайте капачки за бъдещето.